Здравейте хора, аз съм Цветито БГ и днес ще снимаме на Clash Royale. Ще направим един малък чест опенинг. Първо ще започнем от най-слабите честове. 86 голд, 1 мега миньон и 10 найта. 87 голд, 2 джейма, 1 валкирия и 10 арлс. 72 голд, 1 мега миньон и 10 гоблин. 66 голд, 1 фарбол и 10 спир гоблин. 229 голд, 6 бомбар, 11 гоблин ганг, 15 елит барбериана и 3 валкирия. Минаваме към крон честа. 542 голд, 2 джейма, 31 кенона, 31 айспирит, 7 ракета и тук ще имаме епик и 1 лардс. Добре, минаваме към Giant честа. 3 карти, 1933 голд, 71 Реал Giant, 181 Гоблин Ганг и 28 Хок Райдера. За съжаление, тук нямаше и епик. Добре хора, това беше от този клип. Надявам се да ви е харесал този чест опенинг. Ако е така, абонирайте се за моя канал и до скоро.